Първа сцена съм преглъстена, а втора сцена е с точка червена. Накрая страдам, завеса пада, първи в ада, добър си, играй. Алармата изключена и може всичко да пипаш. Съседката е влюбена, кажи ми как ме предпочиташ. Бързо ли говоря, бейбе, или бавно слушаш ти? Днес ми се целува с тебе, ще го направя, казвам ти.